Хан Кормисуш. Кормисуш от рода Вокил е хан, управлявал България в периода 753-756 година. Той узурпира престола след насилственото отстраняване на хан Севър. Смята се, че премества столицата на своето ханство от Унгала в Плиска, където са неговите родови владения. С името и управлението на този български хан се свързват две съществени промени в развитието на България. Първата е от вътрешно-политически характер и се отнася за смяната на владетелската родова традиция, вероятно с династичен преврат. От именника на българските ханове се научава, че Кормисуш е от рода Вокил, като в сведението се казва: този княз промени рода Дулу, което ще рече Вихтун Вихругон. Може да се предположи, че той е свалил последния владетел от рода Дулу хан Севър с държавен преврат. Ако това е така, Кормисуш поставя началото на поредица от политически преврати и династически борби за властта в българската държава, подкопавайки традицията и авторитета на основополагащия Аспарухов род. Втората важна особеност в управлението на Кормисуш е подновяването на войните с Византия. Мирът е нарушен поради завоевателната политика на новия византийски император Константин V Копроним, който управлява през периода 741-775, известен с 9-те си похода срещу България с намерение да я покори и ликвидира напълно, което не му се удава. Докато Византия е заплашвана от арабите, предишният император Лъв III, който управлява от 717 до 741 година, поддържа мир с България и търси нейната помощ. През 50-те години на 8 век Константин V Копроним организира сполучливи походи срещу арабите в Мала Азия и Сирия и преселва в Тракия сирийци и арменци. Според Теофан изповедник този факт предизвиква разпространението на павликянската ерес в Тракия. Византийският император започва да заздравява крепостите по българската граница. Това предизвиква хан Кормисуш през 756 година да поиска данък за тези новоиздигнати крепости, които са заплаха за България. Но неговите пратеници не били почетени. В отговор на това Кормисуш нахлува с войската си към Константинопол и преминава дългата стена, разположена на 40 км от столицата. След нанесените огромни разрушения в завързалото се сражение в крепостта Емаркела, днешен Карнобат, българите претърпели поражение и хан Кормисуш бил принуден да поиска мир. За събитието съобщава Теофан изповедник, като казва: влязъл в сражение с българите, като ги победил, прогонил и погубил мнозина. Тази военна загуба става причина за падането на хан Кормисуш от власт. Фактът, че следващият владетел е от друг род, подсказва, че хан Кормисуш също е станал жертва на заговор. Превратите в българската държава през втората половина на 8 век довеждат до сериозна криза в системата на политическото мислене и до презрение към установените норми в държавата. Поставя се под съмнение принципът на монархичното начало, което изостря амбициите на всеки от могъщите пребългарски родове.